последните дни и половина се случи нещо много съществено, което ще окаже много дълбоко въздействие върху развитието на българската политика, върху бъдещето на България, върху образа и в света. На практика по един доста нелицеприятен начин, с увъртания, с възлагане на несвойствени мисии на дребни чиновници, липса на достоинство от страна на видни политически фигури в България, беше взето категорично решение за строителството на АЕЦ Белене, което на практика, подчертавам, драматично променя икономическата и политическата позиция на България в Европа и в света. Като казвате видни политически фигури, имате предвид премиера на първо място, предполагам? Имам предвид премиера. Много неприятно съм изненадан от липсата на лично достоинство от страна на премиера да поеме отговорността за това, което се случва при разиграването на този срамен цирк с изпращането на един дребен чиновник да подписва документи, които имат, повтарям, драматично значение за бъдещето на България. Той, между другото, и вчера, ако ви направи впечатление от тази стенограма на Министерския съвет, казва, повтаря, не искам да се меся в решението за АЕЦ Белене. Как ви звучи това? Премиера да не се меси в решението за АЕЦ Белене. Това е едно общо взето един доста семпъл и неубедителен опит да си умие ръцете от реалната беда, в която накисва България за десетилетия напред. Той лично го прави. Не го правят нито сътрудниците му, нито някой друг. Той го прави лично под прекия натиск на хора като Валентин Златев, които се изживяват като нов, като той на практика се изживява като нов руски губернатор на България. И под този натиск се взима решение, което, повтарям, ще има много драматично въздействие, защото айде да излезем от клишетата и от големите думи. Защо ще има силно въздействие това решение? На първо място икономически, България вече е в огромна степен зависима от руския контрол върху българската енергийна система. Строителството на Белене на практика премахва всяка възможност за нормален енергиен пазар в България и поставя България в пряка зависимост, икономическа, колониална зависимост от Русия в областта на енергетиката. Това ще има негативни икономически последствия за страната, но това е само първата част от проблема. Втората част от проблема е, че това ще има драматични последствия върху политическата позиция на България в Европа и в света, защото не можеш да бъдеш член на Европейския съюз, да бъдеш член на Евроатлантическата общност, от една страна, и от друга страна да поставиш изцяло своята енергийна, оттам икономическа система на сигурност, в ръцете на една сила, която и да е тя, която не принадлежи към гореспоменатите общности. Тоест за вас, господин Минчев, няма съмнение, че последствието от подписването на тези документи преди ден е категоричното решение да се строи АЕЦ Белене, въпреки че и премиера вчера каза, ние всъщност получихме 5 месеца отсрочка. Чакаме експертизата на консултанта и тогава се взема решение финансово изгодно ли е, казваме строим АЕЦ Белене и строим АЕЦ Белене или отказваме това. Всички тези приказки са тарикатлъци, селски тарикатлъци. Взето е решение да се строи АЕЦ Белене и това е очевидно. Подписването на протокол 12 не оставя съмнение за това, че е взето решение да се строи АЕЦ Белене. Всичко останало са празни приказки. Бих искал да кажа, че това ще има много сериозно въздействие върху две неща. На първо място върху образа на България в Европа и в света, защото нашите партньори не са слепи и те не може да не виждат това, което ние самите виждаме. В каква посока избира България 20 години след като уж взехме решение да се ориентираме в посока Европа. В момента се ориентираме точно в обратната посока. Това е първо и това ще има сериозни политически и институционални последствия за България като член на Европейския съюз. Какво могат да се измерят те, господин Минчев, тези последствия? Те не могат да се измерят с две думи. Кризата на доверие не може да се измери с две думи. Тоест за вас ще се получи такава криза на доверие? Извън всяко съмнение, не може да бъдете член на една общност и на практика да пробивате сигурността на тази общност с решения, които поставят икономиката и политиката ви под контрола на сила извън тази общност. Това е азбука.
На второ място бих искал да кажа, тъй като това ще има важно значение, на практика върху българската политика въздействието ще бъде не по-малко. А това, което ще се случи извън всяко съмнение, е разцепление на политическия съюз на ГЕРБ, на подкрепата на ГЕРБ, защото този политически съюз на ГЕРБ се състоеше, до вчера се състоеше на практика от две големи групи български граждани. Може би по-голямата група е тази, която се състои от хора, лично харесващи Бойко Борисов и подкрепящи го лично, оттам подкрепящи неговата партия ГЕРБ. Тази група, каквото и да направи Бойко Борисов, ще продължи да се топи, но много бавно. Втората група, това са така една голяма част от членовете на българската демократична общност, които изгубиха своето политическо представителство през последното десетилетие и които направиха един доста мъчителен компромис, но мълчалив компромис, с някои лични и политически характеристики на Бойко Борисов, на ГЕРБ, и подкрепиха Бойко Борисов и ГЕРБ, независимо от това, че имаха много сериозни упреци към неговото управление, само защото, повтарям, Бойко Борисов и ГЕРБ даваха надежда за удържане на проевропейската геополитическа ориентация на страната. Днес тези членове на българската демократична общност нямат абсолютно никакво основание да продължат да подкрепят Бойко Борисов и ГЕРБ, което ще се отрази извън всяко съмнение както на следващите социологически сондажи, така и на изборите през есента, които според мен след това, което направи вчера и онзи ден, Бойко Борисов вече не може да спечели. Кажете, господин Минчев, какво ще се случи в правителството? Очаквате ли оставка? Защото сега виси една оставка, това е оставката на шефа на НЕК. Може ли обаче да се окаже, че това е човека, който ще запази поста си, ще си отиде министър и това да е министър Трайков? Всъщност, под така привидното причина Белене, а всъщност причината да е неговите, спорове с шефа на Лукойл. На този етап това, което може да се види отвън, е първо, че няма оставка на чиновника Първанов, поради простата причина, че е взето решение солидарно с Валентин Златев, че Първанов няма да бъде уволняван. Дали ще бъде уволнен Трайчо Трайков, това все още е рано да се каже, но разбира се, енергийната олигархия в Русия и в България с голямо облегчение ще се отърве от Трайков при първа възможност. Въпросът дали той ще си тръгне сам? Вие казахте уволнен, но има вероятност той да си тръгне сам. Ако той стигне до извода, че вече не е в състояние да защитава това, в което вярва в правителството, аз мисля, че той е достоен човек и ще си тръгне сам. Има възможност и някои други министри от правителството да си тръгнат, защото те влязоха в него под въздействие на същата надежда, която изпитваха и голяма част от гражданите в българската демократична общност, че все пак каквото и да е правителството и партията ГЕРБ, те ще удържат прозападната, проевропейската геополитическа ориентация на България. Днес тези министри нямат по-големи основания, отколкото българските демократични граждани да се надяват на това. И тези министри са, според вас? Вижте, не бих искал предварително да уточнявам кои министри трябва да останат, кои министри трябва да напуснат. Това е въпрос на личен избор и въпрос на съвест. Има вече някои индикации за вътрешното разделение в правителството. Една интересна индикация е, че Дянков мина на другата страна. Това щях да ви попитам. Поведението на финансовия министър в тази ситуация, Очевидно го убедиха да подкрепи Белене, като с какви аргументи се е случило това, можем да гадаем, но не е особено трудно да си представим. Така че Дянков по всяка вероятност мина на другата страна, нещо, което мен не ме изненадва. Той за мен никога не е бил значима фигура политическа. Що се отнася до господин Трайков и до още няколко други министри, които, повтарям, аз няма да назовавам лично, те самите биха могли да се идентифицират, ако пожелаят, те рано или късно, по-скоро рано, отколкото късно, ще бъдат принудени да преразгледат присъствието си в едно правителство, което обръща кораба на България на 180 градуса.
Това е според вас основният извод, който правим след всичко, което се случи за този ден и половина. Има ли смисъл да коментираме поведението на партиите, които до този момент подкрепяха ГЕРБ? След това, което се случи, може ли да се очаква промяна в техните позиции? Вижте, „Атака“ е много съществена част от руското лоби, от руската пета колона в България, така че „Атака“ ще остане с ГЕРБ и дори още по-силно ще подкрепя ГЕРБ. Що се отнася до партиите от Синята коалиция, те направиха стъпки на разграничение, и то съществено разграничение от управлението, под въздействие на принципната невъзможност да подкрепяш нещо, което е безхаберно и неграмотно. Единствената причина, повтарям, не само за тези малки партии от традиционната десница, но и за голямата част от българската демократична общност да подкрепя ГЕРБ, беше надеждата, че въпреки това управление, което нанася сериозни щети на България, ние ще го подкрепяме до тогава, докато то на практика продължава линията на ориентиране на България към Европа и към Запада. След като тази линия е прекратени са всички на практика основания за подкрепа на управлението на ГЕРБ. И последно, има ли според вас полезен ход премиера в тази ситуация, с който да обърне нещата в своя полза, грубо казано и общо казано? Премиерът, за съжаление, не изглежда човек, който контролира нещата. Той е под въздействието на по-мощни сили. Очевидно е, че хора като Валентин Златев дирижират българската политика в полза на руските геополитически и икономически интереси. Премиерът се оказа слаба фигура, която има силни имиджови изпълнения, но фигура, която не е в състояние да поеме политическа отговорност за националния интерес в ключови моменти, тогава когато той е застрашен.